samo gosti imala, 25 junaka, zbornica sa vim svetila i narod sam gdje dala. Поредни участие. Ви награждаваме с грамота и с плакет от името на Народно читалище Васил Левски 1932 за участие в 5 поредни издания на фолклорен събор в чест на Васил Левски Новоселя НП плюс и предмета награда. Сърце благодарим и до нови срещи!